Здравейте YouTube! Аз съм Хепатит и днес ще ви покажа как да сложите смисъл Mac. И сега ще ви покажа. Значи влизате си в Google Chrome. Така ще се държа малко. И така, ето го нашия Mac. Сега го теглим. Ако сте на Windows 10 CP, го теглите. Ако сте на Windows 7, 8 и 8.1, го теглите ето тук. Така начало ще задържа, докато се свали. И сега пак ще почнем. Ето то започнем с това. Така, ето го нашият скин пак. Отваряме го. Искаме run. Добре. Пак ще го инсталирам. Така. Значи на вас всичко ще ви е... Ето така. В смисъл, сега аз ще го наинстална и след малко пак ще почнем клипа. Така, ето ни отново. И както видите сега в момента се инсталка. Така. Ще изчакаме. Добре, ще отзираме клипа само докато се заради, но няма смисъл, защото и той че на 70. Така. Така, много чакаме. За клипа отиде 2 минути и 30. Ако виждате моето старт меню е на Apple. Така, ще чакаме да заради. На вас по-бързо ще заради, аз имам в момента заради това. Ето вижте. Така, значи аз ще паузирам клипа само докато се заради. И така отново сме тука. Така, значи искате Next, така искате метката. Искате Next. После, ако искате това го подмените, но аз не искам Next. Next пак. Ново Next. И сега ще почнем да се инсталира. Не, след това е вижте. Значи тези неща ще се инсталират. Добре, в момента ще паузирам клипа и докато се зареди и след малко ще го... Така ще стартна клипа, защото се изтака в момента темата, останаха още 2-3 елемента. Това. Така, стартни се и така отново сме тук. Вижте, че сталка Rocket Talk. И така, ето това. Значи сега трябва да се получи. Момент. Така, след малко ще се оправи, ще видите как ще изглежда.
Така, ето ме отново. И ето го нашия Windows Mac. Като така, той всъщност това не е Windows. Така, и ето го Mac. Например, ето натискаме тук десктопа. И тук не е само нетворка, компютъра, контролния панел и така. Сега ще ти покажа как изглежда компютъра. Ето го. Мисля, че ви го видяхте от началото как изглежда. Ето така изглежда. Добре, това беше от мен, дано съм ви помогнал. Аз бях Хипът